Така хора и... Като виждате, да. И да ви кажа, не се абонирайте за този скапан Илам. Дизлайк. Той не е гаден на света, бе. Той, кажете му, провалил ли съм някой негов клип, защото той вече не иска да ми говори. Да, тук също е гадже. Той е най-гаден на света, Иван. Що? Клипра. Да, той е най-гаден на света. Аз искам да му правя компания там, аз да си играем, а той не. Какво правиш? Нищо. Игра Майнкрафт. Добре.